За 8-та поредна година в град Приморско на тази сцена ние ще проведем един формат, който поставиха началото в град София, благодарение на читалище Димитър Динев, Ева Делинешева, Зоя Григорова и разбира се тяхния председател господин Стефанов, за които им благодаря от ваше име и от мое име, че си подадахме ръка. И този формат продължихме в град Приморско на тази сцена. 8 години имаме удоволствието да се любоваме на хора, които имат други професии, други дейности, които не са свързани с танцовото изкуство по принцип. Но те обичат фолклора и вместо на фитнес ходят на курсове, ходят на танци, български народни танци. И сега те ще покажат на сцената какво са научили, какви хора са научили и какви хора ще танцуват в идните години в България. За мен е чест и удоволствие да открия поредното 8-о издание на Седмица на хорото "Хоро се вие и извива" град Приморско, България.